Здравейте хора, днеска ще играем на Roblox Sell Lemons. Окей, 9 координарда, което е супер окей. Това е много добре. Пък трябва да се... Колко бе? За какво дадох пари? Аз за какво дадох пари? Сега се скама. Така... Хоп, хоп, хоп. Да, брат. Така... Ето така правим. Ето тук. И ще трябва да си взема... Или по-точно да си купя... This one. Трябва сега да избегам от тук и да видя нещо. Ами няма да мога. Брат, няма толкова пари! Това е много измеряващо. Тази игра понякога е много изнервяща. Мале! Аре да е много малко до един квартирион. Яс! Един квартирион. Така. Йо, какъв си ти? Чайте, знаете ли какво? Е така ще се направя, е така. Това е много опи. Мали. Така. Така. Ето тук всичко е готово. Тук още малко пари харчим. Няма проблем, защото имаме квартилиарда. Айде, 2 квартилиарда. Значи колко пари ми трябваха? 7 квартилиарда. Това не е нищо. Айде да видим на другите колко са добри. Така, ето я пича много е добър, даже не мога да коментирам как е стигнал до тук. Окей, бро, окей. Какво е това? Оксилиум. Йо. Да е хел. Аз тръгвам, аз не мога да играя. Слушайте, обичаме, гледайте ги колко са нацепените. Просто такива нацепени пичове не съм виждал. Гледайте аз колко съм зле. Значи тук ще имам нещо. Значи това си купуваме сега. Охо, много напредваме в тази игра.
370. Тук. Добре. Тук е 230. Не, даже не предпочитам да се гледа. Е, това трябва да се сами. Много ти благодаря, ако го направя. Квантилиони, аз съм квантилиарди. Не го гледайте. Това е един мой приятел просто. Оп. Оп. Охо, хора, вижте ме колко съм напреднал в тая игра. Само като... Ето си гасяката игра. А това сега моето ли е? Това моето ли е? Опа, извинявам се. Не е моята. Чай, че си помислих, че е моята. Извинявам се, просто едни мои приятели в момента ме набират. Окей. Перфект. Така, те 63 квадrillion. За какво да ги правя сега? Купувам. Аз съм, че ще го купявам. И това купувам. Пич, много е скъпо. Що ми искате толкова много пари? Аз нямам толкова, аз съм беден. Колко ми иска 260? И кога ще ги събера? Никога. Ето точният отговор. Това моето ли е там? Да, бе, моето е. Тронах някакъв. Кой е това? Не знам. Моя щам къде е, извинете? Така. И хора, ако ви харесало и това видео, се абонирайте за канала и лайкнете видеята ми.